Аз съм Калин Манолов, гледате Видимо и невидимо и авторската ми рубрика Контрапропаганда. Благодаря ви, че вече трета година сме заедно. Надявам се да бъдем и занапред. Ако днешното предаване ви е интересно, не забравяйте да натиснете бутона лайк и да споделите видеото с приятели. Предаването започва веднага след изтичането на брояч. Можете да го пропуснете, ако гледате назад. Здравейте, започва Контрапропаганда. Аз съм Калин Манолов. Днес в предаването ще говорим за връзката между идеология и история. Едва ли има по-идеологизиран учебен предмет от историята, особено когато тя се използва за пропаганда. А комунистите непрекъснато и тотално идеологизираха и икономиката, и политиката, и историята, и непрекъснато ги използваха за пропаганда. Историята даже я пренаписваха, спомнете си Министерството на истината от 1984 на Оруел. Не случайно марксистската теория за развитие на обществото се нарича се исторически материализъм, както не е случайно и че тя все още е твърде широко разпространена по света. Да, според историческия материализъм, производителните сили определят производствените отношения, т.е. съществуващите в обществото форми на собственост, на свой ред производствените отношения – определят идеологията. Идеологията пък определя поведението ни и менажира социалните ни връзки. Тя е в основата на мирогледа ни. Една идеология може както да даде началото на цивилизация, така и да й сложи край. Ще се опитаме с госта ни днес, доцент доктор Лъчезар Стоянов, да коментираме и да вникнем в същността на съвременната руска идеология, която за краткост наричаме путинизъм и влиянието ѝ в България. Аз даже бих предложил, освен да идеологизираме и да индивидуализираме историята, доцент Стоянов, защото в крайна сметка зад всяко историческо действие стои личност. Така е. От началото на този век за Русия тази личност безспорно е Путин. Защо Запада не го разбра на време, а му позволи да разпали за сега локална война, така да започнем разговора ни. Ми така е. В крайна сметка историята винаги се персонализира, защото има една персона, която става изразител, двигател на определена политики, идеологии. И наистина сте абсолютно прав, като казвате, че сега съвременна Русия, нейната политика, поведение във вътрешен план и в международната политика, напълно така се асоциира и се свързва с поведението, идеологията на Путин и кръгът хора около него и, разбира се, идеите, които той прокарва и защитава. Те се наричат руски консерватизъм. Самите те. Самите те, да. Самите те. Макар, че под този консерватизъм едва ли можем да открием кой знае колко истински консервативни ценности. Те са християнски техните ценности. Те парадират и спекулират, бих казал, точно с семейството, с морала, с живеенето в общност, разпространението на тези ценности по света. Така е. Те се заиграват, тази идеология залага на така, да кажем, традиционни за Русия ценности. Трите и съставки са православие, капитализъм, патриотизъм. Като и в трите има изключително различно съдържание, вложено от понятията. Автентичното значение на тези понятия. А в крайна сметка всичките се
така представени, трябва да оформят една руска идеология, един руски поглед за света, който да е алтернативен, традиционно изобщо за Русия, традиционен и алтернативен на Запада и неговите ценности. Защо толкова радушно приемаме този поглед ние в България? Ами защото българското общество е доста традиционно и естествено част от тези традиционни ценности, които ние наследяваме, като например патриархалното отношение към семейството, към брака, към социалните роли, които изиграят мъжете, жените, традиционни роли, към включително религията, като една доста битовизирана опора в житейските трудности на хората. Ето, скоро беше вчера или онзи ден Кръстова гора, хиляди хора се струпват. Колко това е автентично християнство е доста така от догматична гледна точка е доста съмнително, така или иначе това е една упование за хората. В този смисъл тази част от идеологията, която Русия и в лицето на Путин и хората около него лансират, естествено така заляга. Да не говорим за пътуващите по света икони, които се радят да, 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 да ги целуват. Това е характерно в православния свят. Да. Ние не правим особено изключение. Да. Казвам, че това е върху една основа. Второто е, разбира се, дългата и много методична манипулация на българското общество, което беше извършена една втора така от опорните точки, които сега в Русия се лансира. Това е отношението към Русия и славянството. И защо славянството, славянофилството, да, то в България има своите традиции. Започва още от Паисий Хилендарски, история славянобългарска, това е в крайна краща прокламацията за нашето национално възраждане. Т.е. славянската идея, впрочем, проникна и в другите славянски държави, и в Хърватия, и в Чехия. И правят са методични усилия да проникнат, тя не сама. Тя е да. Доста променена да. И беше силно манипулативно представена славянофилството в духа на руското славянофилство. Т.е. Русия като покровителка е водач и покровителка на всички славяни и славянство като слуга и подчинена на Русия и руските интереси. Сега доста това е абсолютно ясно и за жалост България има и политически проявители. Поведението на руския посланик, аз мисля, че госпожа Митрофанова, поредицата и публични прояви не остават никакво съмнение за това, че кой насочва и в каква насока се опитват тези иначе традиционни така славянофилски чувства да България да използва. Най-сетне трябва да видим и една трета страна, третата база на путинизма, това е капитализма. Всъщност този капитализъм, който в Русия сега се опитва да ни представи, няма нищо общо с класическия капитализъм. Той е един вариант на предреволюционната руска действителност, когато в една недемократична Русия една шепа свръхбогати аристократи владееха собствеността и я направляваха. Сега новия руски вариант, който в България беше имплементиран, изпуснат отгоре и сега продължава да функционира, това е олигархичния капитализъм. Това не е традиционния. Бих казал дори държавния, защото всъщност... То от държавен беше формално приватизиран, но под... Но пак си го Путин го върна. Но под контрола, върховния контрол на идеология, политика и на централната власт. Не случайно всички несъгласни в Русия олигарси, какво им се случва. Особено от Ходорковски насам, нали? Той да. Дресира ги, бих казал. Много показателно какви процеси протичат и българската стопанска и политическа сцена. Партии, които се хвалят, че държат и управляват обръчи от фирми, поне те го заявяват, но практически добре е известно, че голяма част от партиите в България са силно увързани и продължават са силно увързани с определени икономически... Ама то не е безплатно. Не, разбира се, че буквално не е безплатно. Буквално преди два дни в New York Times излезе една новина за това, че Държавният департамент е разпратил до посолствата в света информация,
че над 300 милиона за последните няколко години са вложени в подкупване на партийни лидери и на партии в Европа, за да прокарват те русофилска политика, включително един от двамата поименно споменати как да кажа, подкупвачи, ако да. Трябва да използвам терминология близка до българите, бил в България и се е срещал с лидерите на ГЕРБ, когато се решаваше дали да строим Южен поток, Балкански поток и така нататък. Всичко това се плаща. Разбира се, разбира се. И тук само е малка разликата, тъй като големия бизнес се контролира, формиран беше от Държавна сигурност с помощта на така на специалните служби, силно вързани. Практически Държавна сигурност беше в 89-та година по признанието на самия Тодор Живков филиал на КГБ. Филиал на КГБ. Така че... Целият ни преход не беше ли копия на руския? Ами до голяма степен, разбира се, планиран и осъществен и за това ги говорим. Да. Затова и резултатът е в България и говорим за тази хранителна среда, за така силното влияние на, и продължаващо влияние на Русия, е точно плод на тази дирижираност на процесите. И разбира се, бяха дирижирани. Да си спомним кой лансира сегашния държавен глава. Какъв позаема, какъв е той... В, очевидно вече на чия страна е Радев, никакви съмнения в никой няма. И това е от ясно. Това последно служебно правителство, защото имаше разни колебания. Питахме се. Чий човек. Много хора така изпитаха тези колебания. В крайна сметка и успя за известно време и да спечели. Добре, освен че е корумпирана българската политика, корумпирана ли е и българската история? В този контекст, за който говорим. Ами трябва да се каже, че корумпирана е едва ли точно да кажем, но във всички случаи е силно идеологически още стегната в Менгеме. Новата идеология е свързана с това формално се деидеологизира историята. Много куриозно звучи, но всъщност тук е разковничето. Основните пропагандатори на традиционното, наложено от марксизма, прочит на българската история, за което във введението много сполучливо казахте, за да бъде запазена тази интерпретация и да се представи тя като една и целта е комунистически период да бъде представен и възприеман като една нормална, интегрална част от държавното ни обществено развитие. Е, с някакви малки отклонения, но какво той е един позитивен период на основно на градеж, на развитие. Това, за да бъде запазена тази интерпретация в... се издигне една теза за деполитизиране на историята. Тоест историята да бъде сведена до един набор от някакви факти, събития и имена и този набор да бъде оставен децата да сами могат, да си правят изводи. Сами да правят изводи. Разбира се, това е абсурд. Това противоречи на принципите на методиката на обучение по история. Там и изобщо методика на обучение. Там е да... Първото, те са три стъпала. Първото е знание, да придобиеш някакъв набор от знания. И това е най-малко ценното, защото голяма част от тия знания може да ги намериш на всяка, но те трябва да бъдат ориентир, все пак да разбираш в тази област основни принципи. Второто умение, което става за цял живот, да четеш, да си подреден, да учиш, да разбираш. И най-вече третото, това е за хуманитаристиката, най-ценното, да формираш ценности. Ценностно отношение към света. Понятие за добро, за лошо, градивно, деструктивно, полезно, вредно. Чрез този износ на идеология Русия не изнася ли ценности, които тя иска да бъдат възприяти? Оставяйки или опита да бъде оставен българското училище и българската държава, защото това е инструмент, в крайна сметка се провежда една държавна политика за формиране на ценности в младото поколение, оставяйки този вакуум, на кого го оставяме? На пропагандата, на медии, за които една част... Са хибридни, директно казано. Провежда тази пропаганда при това платено. Добре. Да. Семейство, възрастни учители и изобщо една външна среда извън контрол на държавата. Скандално беше в последните борба, аз там
бях един от основните, които се бореше за промени в учебниците по история. Учебници по история 17-та година, последната промяна, която успяхме. Всички тези негативни моменти от българо-руските отношения. Например, там нямаше негативната роля на Русия за съединението. Скъсване на българо-руските отношения. Без княжието и опита на Русия да блокира признаването на българския владетел, от тук и на самостоятелността на българската държава. Да почнем от там. Събитията, ролята на коминтерна и комунистическата идеология в междувоенния период. Всичко това беше премахнато. И най-вече, разбира се, преднамерените дупки в кавички в познанието и фактологията за комунистически период. Отсъствието на такива фрапантни факти, като трикратния ни финансов банкрут, продаването на държавния резерв, за да спасим поне част. 16-та Съветска република, опита особено. Особено което... опит, двукратния секретен опит за фактически държавна измяна, тъй като е решение на партийното ръководство, взето в тайна и за колище, това е точно, и в нарушение на собствените им конституции. А ние не ставаме, защото те не ни искат, не защото ние сме се отказали. Те ни искат, но не само нас. Да. Това е проблема. Ние се самопредлагаме, казваме, само вас не е интересно, искаме и другите. Да. Ако се закачат към вас, да. По-скоро това е, което изпива. В крайна сметка блокира процеса. Но така или иначе всички тези неща. Но не можахме много неща. Затова изтърчи паметника на Съветската армия тук, защото на нея какво пише? На Червената армия, освободителка и отдолу признателна България. Всъщност не можахме и тук аз не получих подкрепа, включително от демократично мислещи хора. Съветската армия навлиза в България като окупационна армия. 5 септември Съветския съюз не обявява война, разбира се. И навлизането на неговата армия ние миналата седмица говорихме доста подробно за това. Е, всъщност, те извършат окупация. Такъв е международно правният статут на България. Ние сме победена и окупирана държава. Така че Съветската армия е окупационна армия и тя изпълнява окупационни функции в България. И плащаме издръжката, скъпо и прескъпо. Прескъпо и издръжката, разбира се, като на всяка окупационна армия. Така че при това каква е Червената армия? Както Сталин излишно каза, ми тя ще играе ролята, ключова роля в Световната пролетарска революция. Какво е нейното Червена армия? Е всъщност един смокинов лист. Тя е официалното название работническо-селска Червена армия. Тоест това е инструмент на класовата, на комунистическата държава. Тя е инструмент на класовата борба. Има ли още класовост в руския консерватизъм, за който говорим? Дугин, например, на погребението на дъщеря си се опита да я изкара като жертва на своята идеология, да я героизира, да героизира и себе си, нали, естествено. Да, има ли още класовия елемент в сегашната руска идеология, която се изнася? На времето изнасяха революция, ви давахте прекрасни примери, сега изнасяте идеология. Горе-долу едно и също. Ами... не е точно класов в случая, износ на някаква така класова идеология. Този път е износ на една великоруска идеология. Всъщност Дугин, сигурно голяма част от нашите зрители знаят, но може би други не знаят, Дугин е идеолог на така нареченото евразийство. Да. Тоест това, че Европа се изчерпва и бъдещето на Русия, а Русия е европейска азиатска държава, и бъдещето на света, а и следователно на Русия, към въздигащия се изток и великото източно пространство, което Русия, започвайки глобалната промяна, пренареждайки световния ред, Русия ще изиграе водеща роля. Първо, на двигател на тази нова геополитическа промяна и второ, като един идеолог на новото евразийство. Което, например, в българската политическа сегашна действителност е едно към едно пропагандата на Възраждане, на партията на Стефан. Те просто са кописти и платени. Та са, и преди това на Атака. Не си заслужава да бъдат коментирани. Те са просто едно кописко и папагалско отражение. Но се върнем към тази идеология и тази стъпка, която Путин започна, и очевидно не може да завърши. Ще завърши като една стратегическа грешка, може би добре за човечеството. Всъщност азиатското пространство е крайно фрагментирано. В него очевидно Китай е водещия мотор
и Китай има собствените геополитически амбиции, нарастващи. Индия също е със своите проблеми. Да не забравяме, че това също са ядрени държави. При това вече Китай е и космически гигант и в технологически постижения надмина постиженията на Русия и преди това на Съветския съюз. Индия също има своите големи амбиции. Да не говорим значението, да не трябва да пренебрегваме на Япония, като Южна Корея, Тайван. Тоест, целият този източен блок, който търси така промяна на статуквото, е всеки със своите интереси и не Русия ще ги промени. По-скоро Путин, следвайки Дугин, към който той се дистанцира в някакъв смисъл, виждайки безперспективността на тази идеология, всъщност скъсвайки с Запада, обявяйки на практика война, идеологическа, политическа, а сега и гореща война на Запада и западните ценности, всъщност се обрича Русия и руският далечен изток и Сибир в едно недалечно бъдеще, ако не чисто политически, поне икономически, да бъде напълно подвластен на Китай. Ще последва ли Руската федерация сега съдбата на Съветския съюз от 1991 година? Една много интересна снимка сега ще покажем. Путин обяснява приживе на Горбачов. Нещо очевидно несъгласен с това, че той е предал Съветския съюз, както е все още официалната парадигма в Русия, пък и в България. Да, това е основното обвинение също. Да, че е предател и така нататък. Разрушил Великия Съветски съюз. Дори не отида на погребанието, се прости, условно казано така, еднолично. Да. Ще последва Руската федерация съдбата на Съветския съюз? След един разгром в тази война, който се очертава все по-ясно. Сега не съм пророк, разбира се. Във всички случаи Русия неизбежно ще последва кризи. И те вече започнаха. Първо, очевидната така пропагандна машина за великата и непобедима съветска армия, т.е. руска армия, на път да бъде изпарен. С наистина удивителното упорство и героизъм на украинците, които така изненадаха целия свят. Но не само това. Най-голямо ще бъде идеологическото поражение или ще бъде най-голямо? Това ще бъде последица. Първото ще бъде голямата неизбежна икономическа и технологична криза. Русия ще продължи технологичния си упадък и това, което обвиняват Горбачов, но Горбачов се опита да спаси, точно Съветския съюз технологично изостана и по тази причина загуби студената война. По същата, залагай по времето на Брежнев, износ на суровини, чрез които да поддържа своя милитаризъм и огромната съветска военна машина и само военни технологии. Този порочен път на износ на суровини ние виждаме. Да, Путин сега се опитва да последната карта е да изиграе суровините ресурси. Да, ще последва криза в Европа и целия западен свят, но тя ще бъде преодоляна. В една перспектива очевидно е, че технологично Русия, разбира се сега, първо ще претърпи една огромна вътрешна криза. Ще доведе ли тя до разпад? Очевидно, голяма част от олигарсите, които се интегрираха, направиха пари и състояние на Запад, урязването на техните и лични възможности, също ще ги накрая. Сега Путин ги кара да правят частни армии и да ги пращат в Украина. Да, освен Вагнер, което вече там се бие. Очевидно, че това ще бъде втория ешелон. Очевидно, че част от републиките, Кавказ, където отново се разбута. Чечения, което е един тлеш, тлеш и то е невъзможно. Те първи ще се отцеп. Не може. Да. Полята, бръздите с кръв не се запълват. Във всички случаи така бързо. Аз мисля, че понякога и завинаги. Още повече става дума за различна религия, различен език, различна култура, различни традиции в едно родо общество. И не само Ингушетия, Дагестан и така нататък. Тоест, вътрешните проблеми на Русия предстоят. Да, важното сега е наистина да прескочим тази криза, която Путин наложи на света, но мисля, че в една перспектива съдбата на Русия хич не е розова. Тогава силата на всичко, за което говорим до момента, като износ на идеология в България, пък и в други източноевропейски страни, ще бъде ли
преосмислено, дамгосано, бих казал, както нацизма след Втората световна война. Ми то крайно време, разбира се, да се дистанцираме от и от особено тази вменявана ни, това е в партийни документи, да изпитваме любов, преклонение, преклонение и искане любов към Съветския съюз, което да е отличителна характерна черта на всеки българин. И всеки българин да знае, това са партийни документи, свободно руски език. Да, защото ако политиците... Тоест да се унищожим като нация. Ако политиците се купуват с пари, полезните идиоти по израза на Лени се купуват точно с тези идеологии, с тези митологии. Да, само че не става дума за цял народ. Да. С народите, колкото да са манипулирани, все пак ние сме един народ с... Не може дълбоки... да лъжа всички вечно на мисъл. Не, с дълбоки културни традиции. И аз мисля, че този народ проявява здравомислие, както не се подадохме на крайните влияния на така наречения модерен либерализъм, всъщност един лошо гримиран марксизъм, който ни се опита да ни бъде пробутан, включително и с който Русия се бори и е алтернатива. Да, да. След като него не допуснахме тази крайност, аз и тези крайни и несъстоятелни руски внушения, как Русия е защитник на православието и славянството, няма дълбоко. Ще надживеем и руската идеология. Към. Със сигурност. Никога не сме били истински подвластни на нея. Винаги в България имало, ако погледнем и своята история на модерната трета българска държава, хора, които за руските рубладжийството не е ново явление. То от 19 век. Не. Така че новото рубладжийство също ще остане в периферията. Аз мисля, че здравомислието на българите, аз дълбоко вярвам в него, устойчивостта и здравомислието, в крайна сметка ще ни поведат в правилната посока, а ние се движим натам. Към Европа, своето интегриране и търсене на просперитет и бъдещето си като равностоен член в тази най-богата и просперираща част на човечеството. Благодаря ви. Това беше открития урок на доцент доктор Лъчезар Стоянов в първи учебен ден за връзката между идеологията и историята и мястото и в българските учебници по история. Най-вече това беше всичко за днес във видимо и невидимо контрапропаганда. Благодаря ви, че бяхме заедно. Не забравяйте да харесате, последвате и споделяте страницата на предаването Видимо и невидимо във Facebook. Абонирайте се за канала ни в YouTube и ни подкрепете в Patreon. Можете да ни гледате също и TV+, канал 6 Сливен и телевизия Стара Загора, където видимо и невидимо се излъчва всеки делничен ден. До нови срещи. Благодаря ви, че бяхме заедно. Аз съм Калин Манолов.